България губи стотици хиляди мъже в рамките на 7 години. Така, пускаме се към същината на днешната лекция. 3 марта се е случило. България е освободена, но си говорихме с вас, че след това следва Берлинския конгрес, където няколко месеца по-късно България е отново разделена и огромни части от нейната територия са в други държави. Говорихме за съединението на България. Говорихме за независимостта. От тук насетне следва, така завършихме предходната лекция, следва мегавойната. Защо мегавойната? Защото България участва в 3 войни в рамките на 7 години. И защо е толкова важно? Защото България дава много жертви. Жертви, които според моите лични изследвания като историк не са забелязвани никога в нашата история, дори и по турското робство. Защо? Защото България губи стотици хиляди мъже в рамките на 7 години. България и българските набори на мъжете, които са били наборници съответно по време на тези войни, се преполовяват. Може ли да си представите? Цели набори. Било е много тегаво, но разбира се, ще се опитам да не бъда толкова тегав, за да бъде интересна лекцията, но трябва да обясним какво се е